Здравейте YouTube, аз съм Сърнано и тук съм в един сервер и ще правя кандидатурка и търся някъде да построя къщичката. Чакай да пишем. Кажете хай на... Оп. Сега някаква... Искам да стана билдър и... Някъде трябва да построя. Не, тук някъде. Нека. Това. Мадрави. И... тук ще построя една къщичка. Где знам? На върха е тук. Тук. Така е там. И тук. И мисля каква да е. Ако дихам микрофона, се извинявам. И ще стопна клипа за малко. След малко. И да, върнах се. Не ходих да ям. А почнах да правя да строя къщичката. Така. И сега искам да ме проверят канала. Опа. Така. Момент да ме проверят каналата. Почнах къщичката. Да, стоям. Трябваше да има 5. 2, 5, да. 2, 4, 5. Тук. 2, 4, 5. Значи, строим. Почнахме да строим. Аз почнах да строя един. И тук. С ним почнах по-натам. Тук точно почнах в края. Ще направя 3. Ще померя за какво става. За един час няма да мога да построя тази къща. Да, той. Сега почвам да свързвам с това дърво. Ако трябва, като е готова къщата, ще включа клипа. Защото ще стане доста дълъг, 1 час ми дават да я построя. Да, така. Ще се върна, като я построя. И до средата, като съм стигнал, ще се върна. И тук, вижте тук застана къщичката, тук стреля и още. Мисля, момента, как да стане тавана, какво да стане. Тук правят басейн на хостера и онера. Да, в момента правят тъй ще стане горе-долу така. И като е готово, ще го разведа. Значи сега така става. Няма строя. Не знам как да строя. На пауза строя, защото малко ми лаги като спнилам. И след малко, 60 секунда, ето правят отдолу.
Ще ви покажем как ще стане. Добре? Ай, Б. После, докато стане къщичката. Ето е в завършен вид къщичката. Ето е завършен вид къщата. Тук се влиза. Тук ще направим нещо и почвам да завеждам. Няма да снимам. Ще снимам докато го завеждам поне. Тук вижте, както иде. Тук има. Трябва да сложа грас блокче. Чакайте, да може да се разпространява. Чакайте. Да се почне да се разпространява. Тук да може да почне да почва да се разпространява. Не грас. Значи почвам да обзавеждам. Добре, тук. Окей. Сега ще има кратък рестарт. Да може да се запише паролата, някой да не ми влезе. Сега като такова. Ще спра като влезна вътре. Ще спра докато влезна вътре. Да, върнах се. Да, влезнах се. Ето ме. Тук съм. Стартнаха сервера. Да. И тук. Трябва да слагам. Няма да стане. Това ще спара много. Извинявам се. Пуснал съм го без искам. Опа. Това беше от мене. Постриг къщата. Това е завършения вид. Няма да покажам отвътре, защото не е готова вътре. Така ще живея с хостера и всички онери. И след малко правя ревюто, да видя дали какви команди искам да питам. Има ютубър. Значи, ето тук се разпространява таковата гразчето, защото съм сложил вътре. Там съм сложил граз да се разпространява. Чакай. Ето, може да казват баба и от мене Б. Аз. Баба. Баба туба. Стига. И това беше от мене, чао.